Добро утро с посветил нас в 8 сутринта. В България няма протокол да се вакцинират или най-хората с епилепсия. Това казва в денят започва Веска Събева от Асоциацията на хората с епилепсия. Световната асоциация от вчера излязла със становище, че за тях имунизацията е препоръчителна, защото COVID-19 обостря заболяването. Тя каза още, че няма достатъчно информация по какъв начин ще протече вакцинацията при хората с увреждания. Подозирам, че повечето звънят на личните лекари и се опитват оттам да получат информация. Но ако личните лекари нямат достатъчно информация или не притежават ваксината, а и същото време няма достатъчно информация за съответното хронично заболяване, как трябва да подхождат към него, те също не биха предприели съответните действия. На много места в страната масовата имунизация срещу COVID-19 е под въпрос заради липсата на ваксини. Причината е забавяне на доставките от страна на производителите. Стана ясно, че на 1 март България вероятно ще получи малко над една трета от договорените 142 000 дози от ваксината на AstraZeneca. Затова от Министерството настояха в остро писмо от страна на здравния министър тези 52 000 дози да бъдат доставени още днес, като има готовност да се предостави въздушен транспорт за целта. До момента AstraZeneca са доставили 333 000 дози по-малко от договореното. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще заседават днес и утре виртуално. Темите днес са свързани с процеса на вакцинация в държавите членки, справянето с новите варианти на вируса и ограничителните мерки в борбата с пандемията. Очаква се лидерите да дискутират и въвеждането на единен имунизационен сертификат в Евросъюза. Евродепутатите настояват сертификата да обхваща само ваксините, одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Същевременно днес две комисии в Европейския парламент организират публично изслушване на изпълнителните директори на големите фармацевтични компании, производители на ваксини, сред които AstraZeneca, Pfizer, Moderna и Johnson & Johnson. 14-годишно момче е в болница в Пазарджик, след като е било намушкано с джобен нож от свой приятел. Инцидентът е от квартал Луковица в град Пещера. По данни на полицията, двамата тинейджери са се познавали. Какво е провокирало проявата на агресия, обаче на този етап не е ясно. След спешна операция, момчето вече е без опасност за живота. От полицията съобщиха, че служители на полицейското управление в Пещера са съдържали 16-годишен младеж от същия квартал като извършител на деянието. С него работят инспектор от детска педагогическа стая и разследващ полицай. И поглед към Марс, НАСА разпространи първа 360-градусова панорамна снимка на червената планета. Кадрите са изпратени от роувъра Perseverance в третия ден от мисията му там. Апаратът е заснел 142 кадра от Марс, а екип на Земята е напаснал изображенията. Мисията на НАСА трябва да даде отговор на въпроса има ли следи от живот на Марс. Проучва се и геологията на планетата, както и климатичните условия. Това ще бъде първата космическа мисия, която ще донесе на Земята частици от Марс, които да бъдат изследвани. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Застудяване и валежи ни очакват в края на тази седмица, а през следващата ще има и сняг. Преди това обаче, температурите в по-голямата част от страната ще се задържат все така необичайно високи за края на февруари. Днес максималните ще бъдат между 11 и 17 градуса. Ще духа слаб северен вятър. Денят в много райони започва с мъгли, а в източна България и с облаци. Но след обяд и там облачността ще намалее. В останалата част от страната ще е предимно слънчево. Слънчево време и в планините, но ще бъде ветровито, с умерен по високите части временно силен североизточен вятър. Опасността от лавини извън обработените писти в курортите остава висока. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!